Вратите на СОУ Свети Климент Охридски са отворени за вас. Доверете се на доказания авторитет на училището, на съвременната модернизираща се материална база, на квалифицираните преподаватели. Първи клас е нашите първи уроци по трудолюбие. В художествената галерия се докосваме до изкуството на най-добрите български творци и се възпитаваме в усет към красивото. Нашето училище е единственото в областта, което има плувен басейн. Растем здрави, със силен спортен дух. Развиваме своя музикален талант и артистичност. Паралелка информатика след 7 клас с интензивно изучаване на английски език и паралелка информационни технологии след 8 клас предлагат качествено обучение по информатика, информационни технологии, приложни програми и интернет. В новата професионална паралелка екология ще изучавате технологии за опазване на средата, в която живеем, и създаване на по-хармоничен свят. В паралелка стопански мениджмънт ще се научите да вземате решения, да работите в екип, да се борите за своите идеи. Успешно завършилите получават английски дипломи. СОУ Свети Климент Охридски е училище, в което се уважават и съхраняват традициите. СОУ Свети Климент Охридски – място на свободен дух и модерни решения.